Браво, браво! Браво, Рутка, браво! Браво, Руди, браво! Айде, Рутка! Браво! Много кото. И не. Аз реков да не отшел да играе някъде извиша ли. Ти покил. Сериозно? Две години, така и той минал години беше в състезание на състезание. Ага. Той си личеше. Е, пак ли бри, бе? Той си е ние колко ми играе, все пак да. Едно сайт, че правим едно за тенис на маса, което ще е. Турнирите в България, да се бива. За всичко ще приемаме Добре. Добре. Добре.